Здравейте отново на всички приятели! Честит празник днес! Как да регулирате холестерола и нивата на кръвната захар? Има една билка, която ще ви помогне за това и тя се казва глок. Може да си направите чай, тинктура, инфузия, пиете пресен сок. Освен, че помага за това, глока има още ползи. Подпомага работата на сърцето, действа добре на нервната система, нормализира кръвното налягане, подобрява кръвообращението, повишава имунитета, тъй като е богат на много витамини и минерали. Как да си направим чай от глок? Заливаме 20 плодчета с 500 мл гореща вода, задушаваме за около 1 час и след което нашия чай е готов. Пие се 2 пъти на ден по 1 чайна чаша на гладно. Ако вие сте от хората, които не обичат да варят билки или пък няма това свободно време, бих ви препоръчала една напитка, която също съдържа глок, но съдържа и още нони, акай, морски зърнастец, люцерна и други полезни съставки. Това е напитката Ден. Ще ви помогне както да нормализирате кръвната захар и холестерола, така да пречистите пикочната система. Също действа добре и на простатата, за имунитета, за обмяната на веществата. Има много ползи. Напитката е изцяло с природен състав, не съдържа захар, пие се по 50 мл сутрин на гладно. Ако искате от нея, напишете в коментар думичката Ден. Ще ви помогна да се поръчате директно от производителя. Това видео ви е полезно, слагайте по един лайк, споделяйте го и бъдете здрави!